Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. Рекордни жеги в последните дни и седмици и наистина топлото време е свързано с желанието на много от нас да отидат на почивка, да се разположат на плажа и наистина да получат и тен. Какви рискове обаче може да крие слънцето за нашето здраве, как да се предпазим и как да предпазим децата, които обикновено са с нас и обикновено през цялото време тичат по пясъка и са във водата. В следващите минути мой гост е доцент Ива Гаврилова, хирург, онколог. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте, много ми е приятно. Благодаря за поканата в разгара на лятото. И ние благодарим, че сте тук. Наистина лятото започна, обаче хората са по плажовете вече отдавна и всъщност постоянно слушаме как трябва да се пазим, но все пак кое наистина работи. Защото знаем как е. Отиваме, намазваме се в началото, после забравяме, къпем се. Какво да направим, за да има истинска защита? Преди да се втурнем в плажовете, трябва да си кажем, че трябва да ползваме слънцезащита и в градска среда. Това е нещо, което най-много се пропуска и най-малко обръщаме внимание. Всъщност, от момента, в който започнат пролетните лъчи, слънцето започва да става силно, трябва да използваме слънцезащита. Не е възможно в градска среда да се пазим само ако сме покрити с дрехи. Разбира се, че дрехите пазат, но тази част от тялото ни, която е изложена на слънце, директно може да изгори за точно 10 минути. Затова е изключително важно да се мажем със слънцезащита, колкото и да е досадно, ако пребиваваме по-дълго време навън на открито. Говорите и за в града. За това става въпрос. Само лицето ли трябва да защитим и деколтето? Или доста от тези продукти остават бели следи, мазни са? Не е най-приятното нещо, което да използваш в ежедневието си. Така е, права сте. За съжаление, за да бъде ефективна слънцезащитата, консистенцията на кремовата е доста плътна. Наистина е така. Но въпреки всичко, съществува голяма гама от продукти, стига да ги пазаруваме от медицинска козметика, от аптечната мрежа, които са достатъчно ефективни, попиват бързо. Лице, декол, колте, ръце, крака, всичко, което е изложено голо и директно бива напечено. Важи за мъже, за жени, за деца особено. Тоест, докато сме в градска среда и вече е пролет и активно лято, когато сме навън, трябва да не пропускаме да се мажем. Морето е нещо съвсем различно. Там всички сме ваканционно настроени, знаем, че трябва да го правим. Правилото е просто. До 11 часа седиме на плажа и след 4-5 часа. Това, което правим като най-голяма грешка е, че смятаме, че между 11 и 5, ако сме под чадъра, сме защитени, стига да не се показваме напряко. А не сме ли защитени, защото ако погледнете, ще видите, че плажовете са пълни точно по това време. За съжаление, не. Защитени сме само ако сме на закрито, в стаята или в ресторант с покрив тип къща. Това е колкото и да е неприятно. Истинската защита е там. През останалото време, в силните часове на слънцето, между 11 и 4-5 часа, можем да изгорим изключително бързо и неусетно. Дори да сме намазани, дори да сме със слънцезащитни дрехи. Извън тези часове, в които трябва задължително да сме на закрито, ако искаме да сме здрави, кожата ни да е хубава, да не старее бързо, да не се покрива с пигментни петна, трябва просто да ползваме ефективно слънцезащита. А каква слънцезащита? Защото разнообразието от продукти, които се предлагат и в аптеките, и в дрогериите, и къде ли не още, е изключително голямо и за един човек, който много чете дори, е много трудно да се ориентира кое е най-доброто. Има спрейове, има гелове, има стикове, има млека, кремове. Правилото е да пазаруваме от аптечна мрежа. Всичко, което е в дрогериите, обикновено не е медицински продукт. Трябва да е медицински бранд в аптечна мрежа. Винаги има консултанти, към които можем да се обърнем. Това е най-лесният вариант. Но правилото е да ползваме един продукт за лицето, друг продукт за тялото. Един продукт за децата, друг продукт за възрастни. Когато детето е под една година, търсиме педиатричен контрол. Там продуктите за бебета са различни с слънцезащита от тези за след една годишна възраст. Има специални слънцезащитни препарати, които са за хора, които вече са се сблъскали с диагноза рак на кожата. Те се водят превенция, говоря за кожните карциноми, не за меланом. Такива, които вече са имали такава диагноза, има специална слънцезащита за тях, която се води и превенция, и в аптеките добре се познава. Винаги съм казвала, че при спрейовете, колкото и да са неудобни, можем да пропуснем голяма област и да остане по-голямата част от аерозола във въздуха, за съжаление.
много педантично трябва да се мажем с по-голямо количество крем, което също много се пропуска и, за съжаление, остават неефективни. Как да определим точното количество крем? Защото много се впечатлих от едно ваше интервю, което четох, готвейки се за разговора, и вие казвате, че една опаковка от 200 мл, един възрастен човек, ако стриктно се маже, ще използва за 6 пъти. Може би е малко прецизирано с това с 6 пъти, но ако трябва да бъдем абсолютно стриктни, горе-долу мярната единица е дължината на нашия показалец. Това е количеството, което нанасяме от слънцезащитния продукт, и това количество стига за нашата предмишница. Половината от нашия показалец е необходимото количество за лицето, половината за деколтето, половината за ръцете. Горе-долу си представете за останалата част на тялото колко повече крем трябва да слагаме. И ако наистина сме педантични, т.е. преди да влизаме във водата да освежаваме крема, който сме нанесли слънцезащитния, и след като сме излезли отново да нанасяме, нищо, че са водостойчиви, защото те все пак се отмиват, то тогава наистина препарата ще ни стигне горе-долу за една планирана морска отпуска. Разбирам ви. И всъщност, какво друго може да се случи? Така, хайде за да довършим. Много хора ходят на различни епилации преди да отидат на морето. Лазерни, фотоепилации, има хора с татуировки. Какво внимание трябва да обърнем и на бенките, които много от нас имат? По отношение на грижата от естетична гледна точка, стига да се обръщат към дерматологични студия и дерматолози да извършват тези епилации или други процедури, ще получат правилните съвети и няма да се стигне до някакво пигментиране. Татуировките, разбира се, ако са пресни, крият риск от пигментиране, както всеки един пресен белек в разгара на лятото, но трябва да бъдат покрити с слънцезащитен крем и най-добре слънцезащитна материя. Има такива дрехи, които се продават с 50 плюс фактор в самата материя и са достатъчно ефективни като защита. По отношение на бенки и всякакъв друг вид образование по тялото ни, няма как да се предпазим, освен ако не спазваме педантично това досадно нещо, за което говорихме досега. Мазане, мазане и пак мазане. Добре, а всъщност каква част от тези бенки, защото вие преди малко заговорихте за карцином, за меланом и така нататък, и статистиката, за съжаление, на Световната здравна организация сочи, че случаите на рак на кожата се увеличават, освен това се подмладяват. На какво се дължи всичко това? На това, че все повече има любители на летни, на зимни спортове, на безпредпазни мерки, на това, че ходиме все по-разголени за сравнение от така преди, може би, 50-60 години назад, заради това, че слънцето става все по-вредно, изтънява озоновия слой, все неща, които са ни добре познати. Кожните тумори се делят, лошите кожни тумори, злокачествените, горе-долу на две групи. Едните са така наречените кожни карциноми, които са с по-благоприятна прогноза, обикновено по-рядко дават разсейки и са така оперират се и рядко се стига до някакви осложнения, да кажем. Това са тумори, които възникват заради изгарянията в ранна възраст. Това е толкова важно да се пазим. След 50-60 годишна възраст настъпва риска при хора, които са работили на открито, не са се пазили, имали са поредица от слънчеви изгаряния или просто са били големи любители на солариуми и на слънце, да индуцират такъв тумор. Тези тумори изглеждат като разраняване. Те нямат нищо общо с бенките. Върху здрава кожа получава се раничка, която не боли, не сърби и не минава повече от 2-3 месеца. Тоест не всяка рана може да е това, но всяка рана, която има повече време от 3 месеца, е хубаво да бъде видяна от специалист. От другата вид туморна патология, за съжаление, меланомът, който е сериозен вид тумор, произлизащ от бенка. Бенката, която е пигментна, наравно с кожата и започнала да се променя във времето. Но ние не трябва да чакаме промяната. Трябва да си направим поне една профилактика, за да можем да знаем кое е опасно и тогава да предприемем мерки. Сега съм сигурна, че много хора, които ни гледат и слушат, се притесняват. Примерно имат много повече от една бенка. Всичко това на един преглед и се прави. При кого трябва да отидат? Каква апаратура трябва да търсят, за да могат да проверят всичко? Най-добрият вариант е поне веднъж в живота си да направим един профилактичен преглед, за да може специалист да каже кое е притеснително, кое не. За една проста бенка? Дерматолог и онкодерматолог са специалистите, които правят първичната консултация. Аз също се занимавам, разбира се, като човек, който дългогодишно се занимава с кожни тумори, но
По-важното е, че прегледът, освен че трябва да се извърши от специалист, трябва да се направи на цялото тяло. Тоест, трябва да позволим разсъбличане, трябва да позволим един цялостен оглед на абсолютно всичко, длани, стъпала, включително интимна област. Има начини, по които може една бемка да бъде оценена и това е с нейното микроскопиране. Посредством така наречената дерматоскопия, всеки един дерматолог разполага с такъв портативен дерматоскоп, а най-новите възможности за диагностика на цяло тяло е така наречения фотофайндър. Това е боди мапинг с заснемане на цялото тяло с прецизна камера, никакво облъчване, никакви рискове, бърза процедура и в последствие прицелно микроскопиране на определени бемки по препоръка и по мнение на този, който го извършва специалист. Това е най-добрият начин да се следим, ако имаме множество бемки. Това не е за всеки човек с една бемка или с няколко образования. Въпросът е, че в някои периоди, примерно по време на бременност, излагане на слънце се увеличава броя на бемките. Това колко трябва да ни притеснява? За съжаление, бременността е един деликатен момент, в който наистина цялото ни женско тяло се променя, пигментациите се засилват, много доброкачествени образования по тялото, които ние наричаме бенки, а всъщност не са, започват да се разрастат, появяват се фиброми, папиломи. Това не е задължително да е опасно. Но наличните бенки на една дама могат да се променят и, за съжаление, дори да претърпят някаква трансформация. Много е важно да имаме един преглед по време на бременността от такъв специалист, от дерматолог или онкодерматолог. А кои са рисковите фактори и има ли групи от хора, примерно с някакви така отличителни външни черти, които да са по-застрашени от рак на кожата? Първо има значение какъв е цвета на кожата. Ние с вас, с тази светла кожа, сини очи и светла коса, за съжаление, сме в рискова група. Обикновено лесно горим, почервеняваме, трудно потъмняваме. И никога не хващаме тен. Никога не хващаме тен, но пък се покриваме с пигментации, нови бемки, с така всяко лято можем да получим нови такива. Тоест, ние сме рисков контингент и трябва задължително да се следим, особено ако имаме бенки. От друга страна, всички, които работят на открито, това са треньори на плажа, ски учители, спасителите на плажа също. Това са рискови групи, които трябва да си обръщат внимание. Хора, които работят земеделска работа и прекарват много време на открито, строителите в откритите площи, изобщо, които така бързат със срокове, това са рискови контингенти, които трябва да си обръщат внимание. И всъщност си мисля, че по детските лагери трябва също да се засили контрола, защото твърде често децата се оставят да играят дълго време. Трудно е да им се обясни и могат да попаднат в такава рискова група. То е така, той под детските градини, те са през голяма част от времето навън на открито, те не може да бъдат държани на едно място, обикновено излизат на слънце, там има най-интересно, където може да се играе. Така че какво от сутринта да намажем детето и така да го пратим в детската градина, така ли? Най-добре е в летния период да бъде намазано. Моето дете е намазано и са инструктирани, че трябва да го пренамазват и съответно мисля, че това се случва, поне виждайки в последствие с каква кожа се прибира същата бяла като снежанка. А това хубаво ли е да имаш бяла кожа? В смисъл, хората се стремят да имат тен. Винаги тен е бил модерен през лятото особено. Знаете, преди години пък всички бяха тръгнали да ходят на солариум. И така. Такива кожи като нашата, като моята и вашата, как могат да добият тен? Ами на практика почти никак. Те трябва да минат през изгаряне като цяло. Освен че тенът не е на мода, което е тенденция в цял свят с цел да ограничим вредното действие на слънцето и да се предпазим от него. На практика добиването на тен е свързано с безвъзвратна загуба на еластичност на кожата, за което ние не си даваме сметка. Дори да не преминаме през поредица от слънчеви изгаряния, отново това потъмняване води до едни травми на кожата, микротравми, които след едно 10, 20, 30 години могат да доведат до нейната загуба на трайна еластичност, по-рано състаряване и всякакви подобни процеси. Тоест, първата причина, поради която това не е добре. Солариумите са едно насилствено променяне на цвета на кожата, изключително вредни и в повечето цивилизовани страни забранени за под 18 години, ограничени значително за над 18 годишна възраст. Като цяло, няма нищо лошо в светлия цвят на кожата. Това е здравата кожа и тя се запазва жизнена и красива до доста по-дълъг период.
А всъщност, как гледате на тези алтернативни слънцезащитни и така стимулиращи тена препарати? В смисъл домашно приготвени кремове, в които обикновено има какаово и кокосово масло, азиатска козметика, която имам приятелки, които се заклеват, че това е най-доброто нещо, което ползват. Към това нещо ще прибавя и преди години се бяха появили едни меланинови инжекции, с които се засилваше по естествен начин тена, включително се пигментираха и всички бемки. Категорично това е много вредно за кожата. Всичко, което не е от аптечна мрежа, не е лицензирано, не може да бъде, да играе ролята... Мисля, че са лицензирани и тези специално азиатската козметика. Те може да са продукти, които се продават, но не са медицинска козметика. И идеята да добиваме по-бързо тен е пряко свързано с изсушаване, загуба на еластичност на кожата и много други вреди. Безсмислено е да влагаме после средства в нашето разкрасяване след определена възраст, ако преди това си вредим сами по този начин. Що се отнася до всякакви препарати тип бронзанти, просто изкуствения тен, това е личен избор, те са безвредни и в повечето случаи това е нещо като отцветител на кожата, който в крайна сметка се измива най-обикновена вода. Добре, на 30 секунди за вашите финални съвети към зрителите. Най-важните неща, които да правим и има ли изобщо начин да има превенция на рака на кожата? Разбира се, това е напълно лечимо заболяване, стига да се пазиме от слънчеви изгаряния от ранна детска възраст. Така че съветите са ми два. Към родителите, не дейте само да мажете децата, ами създавайте навици. Нека да виждат, че и вие ги имате, иначе те няма да останат трайни в тях. А към всички останали, поне веднъж се прегледайте, нека специалист оцени имаме ли проблем или не. И се радвайте на отпуската през лятото. Много ви благодаря. Доцент Ива Гаврилова, останете с нас, следват новините и продължаваме след това. We'll be right back.